Морето нежно се целуваше с плажа и фарът милваше с длан вълните. Над тях притихнали, като на вечна стража, почиваха си в тази нощ скалите. Луната спускаше златистите си пръсти през облачните въглени студени, над покривите мъртва тишина на пръсти обхождаше безбройните антени. По улиците пусти, мокрите павета плетяха пъстроцветните си мрежи. И болка, и тъга зад плътните пердета превръщат в сън красивите копнежи. Копнежите красиви, мъртви ще останат и сънищата цветни няма да се съживят. А като стари кораби ръжда ще хванат, ако надеждите ти съкровенни още спят. Бургас, защо ти рано винаги заспиваш? Дали си тъжен или уморен? Ти в тези трудни дни не бива да униваш. Сега е нощ, но пак ще има ден. Ще дойде ден, когато ще изгрее и слънцето на твоето спасение. Тогава с радост от душа ти ще запееш една прекрасна песен на хваление.